Здравейте, това е втори епизод от поредицата ми на Minecraft Adventure Maps. Това е мапа на Любио. Сега прочетем правилата. Това мисля, че е първата задача. Игра е писала. Не съкратявай мапа. Направи бутонът и в кратера вземи си камък. Workbench. Мапа е направена от Любио, да. Това е четвърти ми, мисля, че най-добрия ми. Сега ще видим. Събира бонус, те са мастилото от цепите. Надявам се да снимаш клип, благодаря. Минал съм. Целият е без бъгове, но ако откриеш, напиши в бокс. Окей. Така. Слъм сега бронята. Така. Сега първо трябва да... чакай сега. Отиди в кратера, вземи си камък. Тук има кирка. Тък му се чуих. Защо няма кирка? Ако трябваше бутон да си направи, значи ще ми трябват 10. 10 камък. Ето. Така. Първо си правим workbench. След това една печка. Аз знам за какво взех 5 кол. Така. Нямам трябва. Да, той каза да се вземе леглото. Айде, ойде. Окей. Бутон. Да. Намери левъра под дърта и се отвори вратата. Най-много мраз да купая. Колко купчета е мода. Окей. Lesson jump. Не съм най-добрия пъти. Тук вън. Bonus jump. Окей. 10 инк. Или кота там. Да, трябва да стигна. Не съм най-добрия по джамповете. Сега мога да чуете клавиатурата. Клавиатурата ми. Защото... Айде, бе! Да, как съм казах, не съм най-добил. Аре, бе, защо не бягаш, бе? Гледай. Само се излагал се. Аре, бе! Добре, тука сега за какво не бяга? О, как ще западне, яко. Айде. Добре. Какъв беше това лага? Това право ми се преград. Добре. Това сега е супер голяма излагация от моя страна. Това клип само от тук мога към 20 минутен. Да като ми натъпя джъмп! Е,
Е, не. Тва! Айде, бе. Сега трябва да го мия. Yes. О, лагна, бе! Ох, смахко. Yes, бе! Най-накрая. Служи рестон, точи респонж и отвори вратата. Окей. Лабиринт. И, какво трябва да правя? Да открия път. Връщай се. Тези лабиринти не са много трудни, защото си имаш няколко пъти. Бля, си връщай се. Бутон успя бонус. Така. А, не го натиснах. Така, намери честа. Подпажните, използвай меч от патеките. И патеките от листа намери бутони. Продължавай. А, значи, използвай и патеките от листа. Ево. Това е, че мога да се вижда от пажините. Не знам на дефолт текстър пак как е, но аз особи прав, че може. Бъди внимателен и наблюдателен. Оф. Паре, а какво са? А, не. Почна в начало. О, тук не знам, че ще да падна. Окей. Така. Приключение за първи кова изучи с пустината в земя от честа, кирката и земя е рана от земята и кова. Аз имам кирка, не знам за какво ми даваш, както е. Това сега трябва да си направя кофа. Йох, нагоре. Мисля тук да преспървам. Това като обичайно ще стане нощ. За да се сейвам просто. Да, ето. Спрячили си, да. Така, вземе водата. И нагоре. Да, това не е от най-трудните изпитания. Но все пак. В началото доста дълго ми изглеждаше мапа. Не знам, това е някъде няма половината. Доколкото се спомням. Ай, няма, ще оставя водата. А, да. За какво не казва, че... Както е? Няма нищо. Тук бъди бърз и внимателен успех.
Оп. А, не тук. А, бос. Намери откъде път не чупи картините. Окей. Да, ето. Влакче. А, да. Не тук. А, така. Окей. Така. А, бонус. Ето, малко болен. Това се е пиздава. Как е? Оцели точната дупка и продължи нататък. Взели бонус. Какво ме толкова бонус? Така. Да, то. Бъди много, много. Добре, за какво ме толкова. Тук е по-лесно, мисля. Ото. Да. Вземи войсто, цели плежер плейс и продължи. А, дай го бутон. А, бонус. Познай въпрос. Колко кола е нужно за да се случи един стак паржоли? И вратата ще се отвори. Един стак 64. Колко? 6 ли? 7 ли? Мачетка. Да. А, сега по кактусите ли? Да, поне съм написал. Така, изгори. Ага, направи запалка и изчакай вънта изгори с това. Ара. Айде бе. Така. Тлаг. Айде бе. Костум. Добре, сега. Честити ми на моя четвърти адвенчър. Надявам се да ти е харесал и да се задоволява. Мисля, че с най-добрия ми мап. Made by Louis, много малко помощ от Darkness 920. Лайка бос. Yeah. Само където накрая почне да ми лаги. Игра. Окей. Айде бе, какво почна да лаги, бе. Ти. Айде. Яко.
Супер. Еми да. Това беше мапа на Любил. Надявам се да сте харесали клипа, да сте забавлявали с така наречен от него най-добрия мап. И да, това беше от мен, Frozen97 и чао!